Добре дошли на днешното вдъхновяващо събитие. Днес имаме удоволствието да бъдем част от една изключителна инициатива, която обединява младите и амбициозни хора на Айтос и ги насърчава да мечтаят и да създават и да постигат. Това събитие е възможно благодарение на социалната инициатива Будилник, която има за цел да събуди в нас мотивацията, смелостта и вярата в собствените ни възможности. Радваме се, че проектът Будилник бе отличен сред 4-те най-добри ученически инициативи в конкурса Идейник на организацията Тук-Там. Георги Ненов е човек, който вярва, че всеки има потенциал да бъде свръхчовек, да се развива, да следва мечтите си и да постига повече. Той е създател на един от най-популярните български подкасти «Свръхчовекът» с Георги Ненов, където се среща с вдъхновяващи личности от различни области – предприемачи, спортисти, учени, артисти и хора, които променят средата около себе си. Преди да стартира подкаста, Георги работи в авиационната и IT индустрията. Така ли е, Георги? Правилно ли ме е посъветвал изкуствения интелект? Но открива, че истинската му страст е да разказва историите на успели и мотивирани хора. Неговата мисия е да вдъхновява младите и да вярва в себе си, за да се развиват и действат смело. Скъпи ученици, надявам се, че днес ще откриете по нещо вдъхновяващо за себе си, за да бъдете по-добри утре. За първи път в Айтос и по инициатива на госпожа Николова съм тук, за да ви разкажа малко от нещата, които на мен ми се искаше да знам преди 25 години, когато бях в немската гимназия в София. Обещавам ви, че това ще бъде нещо интересно и се надявам, че в бъдеще ще имаме повече поводи да си пишем. Съм научил над 430 срещи с някои от най-успешните хора в България, истински положителни ролеви модели, съм ги събрал вътре. Естествено, всеки един от моите подкасти е поне 2 часа и половина. И няма как да минем през всички истории, но съм избрал някои от най-интересните. Вярвам, че всеки от вас може да намери нещо за себе си вътре. Така, започваме с какво исках аз да знам преди много време, но малко повече за мен самия, освен че правя това подкаст. Всъщност това е моята работа, моята професия да срещам с успешни хора и да правя такива лекции напълно безплатно за ученици като вас. Обичам да се занимавам с бразилско джуджицу, тренирам от 6 години, лилав клас съм, имам бронзов медал от Европейското първенство. Карам мотор, обичам автомобилите и моторните спортове и съм млад родител на едно малко бебе на 1 година и 7 месеца. Всъщност подкаста ме превърна в предприемач. Имам родители, които са научни работници. Баща ми е професор, доктор на техническите науки, а пък майка ми е геолог, минералог. Винаги съм си мислил, че трябва да имам някаква работа и че след училище просто живота един вид сам ще ме заведе там. Тренирал, който е имал бизнес, който е опитвал да прави някакви неща, включително в спорт, е искал да има резултати, това го кара да се чувства успешен. Колко от вас са се чувствали успешни, когато постигат неща? Примерно, когато отидете на турнир или когато си продавате нещата, които сте създали с собствените си ръце. Супер! Равен ли успехът обаче на резултатите? Ето това всъщност е моят път в тези 9 години свръхчовекът. Всички искаме да бъдем в тая част, обаче много малко от нас биха искали да извървят ето този път. Това са статистики извадени от YouTube канала на Свръхчовека. Подозирам, че знаете какво е YouTube. И понеже знаете ли какво е YouTube? Добре, а знаете ли кой е Мистер Бист? Има някой, който не знае кой е Мистер Бист. Учителите могат да дигнат ръце. Добре, прекрасно. Знаете ли колко време отнема на Мистер Бист от първото му публикувано видео до първото му вайрал видео? По-конкретно от дълго. Точно, кой каза 7 години? Точно 7 години. Задайте си следния въпрос. Ако има нещо, което е важно за вас, бихте ли го правили 7 години, без да виждате ето тези резултати, ами да виждате ето такива резултати? Просто помислете за нещата, които искате да правите в живота си, защото решението, които взимате сега, които са свързани с посоката, в която вие се развивате, те могат да бъдат, може да направите завой в тях,
но нека нещата, които правите, наистина да ви носят удовлетворение и смисъл. От този момент нататък винаги съм гледал какво правят хората, а не какво казват. В кариерата си 2016 година бях в Lufthansa Техник и се намирах на прекрасно място. И когато 2017 започна с покана да се преместя в Хамбург, където стартовата ми заплата беше 4444 евро, много лесно се помни, бруто. Това е около 2600 евро чисто. Баща ми каза: сине, оправи си живота. И знам, че много се говори в контекста на трябва ли да отидем навън, за да успеем, за да изкарваме някакви пари, които ни дават сигурност и комфорт. И никой никога няма да има право да ви каже какво да правите в живота си, тъй като вие ще носите отговорността за всяко свое решение. Отидох там, поживях, беше много хубаво, живеех в Хамбург, като изключим факта, че зимата започва на 1 октомври и завършва на 31 май, всичко останало беше прекрасно. И факта, че моята приятелка, по-настоящем жена и майка на нашето дете, е тук. И аз така от време на време си мислих: добре, да е, какво сте добри, в какво сте истински силни и носите талант, който ако не развивате залинява и другите ви настигат и изпреварват, то яснотата на пътя пред вас вече е ясна. В смисъл, тя е там. Вие знаете кое е това нещо, в което сте истински добри. И знаете ли кое е това нещо, в което, когато се питах аз какво съм истински добър, установих: да общувам с хора. Никой никога не ми беше казал, че това може да бъде моя кариера. Аз съм завършил икономика на транспорта в ОНСС, магистър икономика на транспорта съм, учил съм програмиране, учил съм супер много неща, но никога не си бях дал сметка, че просто това, в което е моята суперсила, е именно говоренето с хора. Се срещах с успешен човек, записвах този разговор и го пусках в интернет, да могат и другите напълно безплатно да го чуят. Второто нещо, което съм направил, е, че никога не съм се отказал. Това е. Нито съм говорил така, както говоря сега преди 9 години, нито имам какъвто и да опит като журналист и водещ на интервюта. Аз просто обичам да общувам с хора. И тези две неща са превърнали Свръхчовекът с Георги Ненов като нещо, в което инвестират към момента около 8 технологични компании като спонсори. Имам над 400 дарителя. Имам екип, както ви казах, от 5 човека. Взимам хонорари, които се равняват на заплатата ми, месечната ми заплата преди години. Сега предстои огромна кампания, в която аз съм определен за директив на доброто на Ти и Lidl. Ти и Lidl е една кампания на Lidl, в която те даряват над 370 хиляди лева за различни граждански инициативи във всички населени места в България. Да си популярен и да си въздействащ. Това са различни неща. Този човек е феноменално въздействащ на милиони, даже стотици милиони. На 6 май, Гергьовден лесно се помни, 54-та година, теле 40 години преди аз да се родя, този човек извършва подвиг. Подвиг е, защото никой никога преди него не е успявал да направи това, което той прави. От както има времеизмерване, възможността да избягаш 1600 метра или 1 миля за под 4 минути е считано за невъзможно. Преди Втората световна война има двама бегачи, двама шведи, които са професионални атлети. Тоест те получават пари, за да се готвят и имат конкуренция помежду си, за да станат истински добри. Те също не успяват да го направят. През 1954 година, между през 50-та година са първите олимпийски игри след Втората световна война. Този човек дори няма медал на олимпийските игри. Не е в медалите. Висок е 1,87, точно толкова колкото съм висок и аз. И няма ген. Знаете, различни хора казват: надарен, но той гена и какво си. Човек е британец, абсолютно класически британец. Бял и бягащ. На 6 май 1954 година обаче нещо пократително се случва. Той първо става рано за работа, тъй като той в момента на състезанието е студент по медицина в Ексетър, в един от колежите в Оксфорд. Отива на работа в болница Сейнт Мери, след което взима влака и в 6 часа след обед е това състезание, на което той участва заедно с двама от най-добрите си приятели.
Неговите приятели имат една единствена цел. Всеки един от тях да направи темпото на всяка от обиколките да бъде около или под една минута. Минават първите две обиколки, на третата обиколка той прави своя спринт към финала и пресича въженцето, което може би някои от вас не виждат, докато всички тези хиляди хора го наблюдават. Резултатът е 3 минути, 59 секунди и 4 десети от секундата. И Роджер Банистър става първият човек в историята, който го прави. Първият. Нещо невъзможно. Нали, спорта е нещо, което всички ние разбираме как работи. Много обективно. Има старт, има финал и ти си там между старта и финала за определено време. Сър Роджер Банистър променя живота на милиони хора с една проста концепция, че след като успява да направи нещо възможно, той отваря врата. И в тази врата 45 дни по-късно, не една година, не 10 години, не 20 години, 45 дни по-късно влиза Джон Ланди от Австралия, сваляйки рекорда с още секунда и половина. Представете си, стотици години, векове наред, никой не е успявал, изведнъж един човек успява и след това още един човек успява. Знаете ли колко хора са избягали една миля за под 4 минути към днешна дата? Около 2000. Знаете ли колко човека са се качили на върха, на най-високия връх на планетата, Еверест, след като сър Едмънд Хилари се е качил през 53-та година. Още един виден представител на британските нации. Над 6600 човека. Когато някой прави нещо за първи път, той просто показва, че това не е ограничение и че другите могат да го надминат. Получа съобщение или да бъда на събитие, на което някой от вас да споделя за своя собствен успех. Защото това е абсолютно възможно. И аз съм живото доказателство за това, че един съвсем обикновен ученик може да направи нещо, което трансформира обществото и моите хора в България към по-добро. Днес вие сте над 200, аз съм срещнал с над 4000 ученика. Получавал съм съобщения от хора, които вече учат в чужбина, защото са намерили вдъхновението за себе си в този проект. Хора, които не познавам. И това е единственият измерител за успех за мен. Съобщенията, които получавам от хора като вас, които намират своя собствен път в живота. И примерно, ето, Роби. Това са царски пищови. Логото със сигурност не ви е познато. Царски пищови не са пищова, с който си минават всички изпити. Ами царски пищови е една платформа, направена за да се говори по теми, които са важни за гражданското общество. Роберта е от Пловдив, учил е във Виена, в момента живее там и развива тази платформа, свързана с България. Технологиите ни дават възможността да правим неща в България, дори без да живеем тук. Не е нужно да сме тук. Ако искаме да допринасяме, можем да го направим от всяко едно кътче на света, което е важно за нас. Но това свърх човека да бъде толкова успешен. Той гласи така: винаги мисли, печелиш. Тоест, когато създаваш отношения с някого, направи така, че всеки един да излезе от тези отношения, получавайки нещо. Кой иска тази книга? Добре. Искате ли наистина? Добре, искате. Добре, искате, ама всъщност, ако я искате, какво трябва да направите, за да я имате? Да се закупим. Да се закупим е много добър отговор. Друг? Да отворим? Да отговорим, няма въпрос. Искате ли тази книга, какво сте способни да направите, за да я вземете? Заслужим, това е супер отговор. Друго? Как се казваш? Как се казваш? Димитър. Ти нещо искаш да кажеш ли или да направиш? Кой ти пречи?
преди да я взема, Димитър седи на 4-тия ред. Сега, това е нагледно нещо, което се случва в целия ви живот. Някой ще ви казва, тук има нещо интересно. Вие ще казвате, о, ще си го купя. Или, това не може да е толкова лесно. Трябва да си го заслужа. Или, какво беше? Преди малко с госпожа Николова си говорихме, нали, ще има хора, които седнат на последния ред, те така правят в училище. Но и аз така правих в училище. Обаче, никой от първия ред не дойде, въпреки че те имаха предимство. Нали? А ти що спря? Позволя да провокирам учениците да се припознаят в тях, не толкова в моите думи. Моите думи са нещо като лепило, което събира всички истории заедно. Първо моята лична и второ историите на моите гости. Според мен изключително важно е да позволим чрез този инструмент на припознаването младежите да кажат, това ми звучи интересно, това ми звучи като за мен, това е нещо ново. И да ги оставим предвид факта, че съзряването се включва бунт и това да отхвърлят неща, които идват от авторитети, те да изберат кои са авторитетите за тях. Затова стъпка по стъпка вървя натам, т.е. среща по среща. Не искам да говоря на всички, искам да говоря на тези, които са тук, които са дошли. Защото другите и тези, които са тръгнали, те очевидно нямат готовността да чуят тези неща, които аз имам да казвам. Тоест не си поставям свръх високи цели, стъпка по стъпка стигам до младеж след младеж.